вече свободни, четем вестник Уикенд, който пък ни предлага една изключително важна, да не кажем съдбовна за България новина. Краси Радков си чеше топките по Витушка. Тази безпрецедентна новина е съпроводена и с други смайващи факти, които поразяват и най-непредубеденото съзнание, а именно шоуменът друса тумбак и се секне безпардонно в центъра на София. Сигурен съм, че след тази потресаваща публикация, света на шоу-бизнеса вече няма да е същият.